Здравейте отново в Иден Нашенската музика. Днес студиото ни отново е изпълнено с много гости. Те идват от Тракия, една от най-интересните и богати фолклорни области на България. Представям ви фолклорен танцов състав Гайтани от село Рогож с ръководител и хореограф Васка Нанчева. И останалите ни гости са от Тракия. Тук са обичаните, популярните и търсените в цяла България певци и музиканти от Оркестър Орфей с ръководител Георги Янев. Тук отново са и познатите ви танцори от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. Благодарим ви за писмата и хубавите думи, които изпращате и на електронната ни поща, които пишете и във Фейсбук. Аз ще спомена само няколко от имената на нашите редовни зрители и почитатели. Това са Мара Димчева от Пловдив, доктор Стефанов, който е с корен от село Рабиша Видинско, Русица Генчева от Кърджали, Николай Попов от Габрово и още много и много. Благодарим ви наистина. Вие давате вашите мнения и оценки за нас, което наистина ние ценим. Продължаваме с оркестър Орфей Георги Янев, Абдай 6, защото това е шестата версия на този популярен и характерен танц за Северозападна България.
Отново наши и ваши гости, уважаеми зрители, са прекрасните музиканти и солистите на оркестър Орфей, един от най-добрите оркестри за българска народна музика. Преди две години беше, 2016-та, вие навършихте 35 години, имахте юбилей, тогава мисля, че пак ни гостувахте, но направихте един изключително интересен концерт на открито в Пловдив, който беше така предизвикателство и към за самите вас, и за публиката, и за гилдията. С какво ще се запомни този концерт най-напред? Въпроси към двама ви. Днес тръгнахме с голямо въодушевление на този концерт. Въодушевление. И най-важното, което искам да кажа за този концерт е, че не бяхме абсолютно сигурни какво ще стане. Обаче стана огромен концерт. Над 20 000 човека имаше вънка на открито. Това беше голямо събитие. Пепа, ти с какво го помниш? Това наистина, наистина събитие. Аз наистина го помня именно с това, че толкова много хора не е имало на такъв концерт с народна музика. Не е имало даже и отвън, без билети, нали? По данни на полицията, този площад събира 20 000 човека. А да не говорим за отстрани там, за градската градина беше пълна надолу. Цялата главна, просто аз отгоре, от сцената, където бяхме, виждах много така надалече, чак до Шадраваните, който от Пловдив знае, до Шадравана се играеха хора. Наистина тези неща си остават най-вълнуващите за един певец, за един музикант. Сега, ако трябва да се върнем назад, 35 години доста време, много неща сте постигнали, много албуми, записи, тези неща ги знаем. Какво беше в началото, какво е днес оркестъра? С няколко думи. Като усещане е същото. Аз винаги съм си подбирал добри музиканти, добри колеги, добри певици, добри инструменталисти, и звученето е почти същото, само дето сега техниката е много по-напреднала и по-добре звучи. Вие имате разпознаваемост, когато се чуе ваша песен или хората се сещат. Това е оркестър Орфей. Каква е вашата музика? Повече традиционна или авторска? Нашата музика е повече авторска. Сега свирим по участие, когато сме, и традиционна музика много се свири, но ние сме наблегнали за толкова много години на авторските неща. С това сме разпознаваеми от любителите, от хората, които се интересуват с хората, с инструменталните. Не само които се интересуват, ами от всички хора. Инструменталните неща, мои песни имам. Доста авторски съм си направила. И по участие наблягаме на нашата си музика. Но ако се желая друга музика, изпълняваме. Ние да не искаме да наблягаме, те си ги искат хората. Да. Това означава, че се е разпознали и се е харесали с нещо. Точно така. Защото така по-лесно е да се правят познати неща, които всички обичат, които познават. Точно на това сме държали. Да, от това бягате. Да, бягаме от това. Младото попълнение днес в оркестъра какво е? Ами имам двама колеги. Една колежка. Представете ги. Анастасия Баткова се казва. Много добра певица, много съм доволна от нея, много така съвестно си гледа работата. Също Тихомир, един от добрите мъжки гласове, такива млади. Тихомир Иванов. Мъжки гласове. Ами, ние разчитаме вече на младо поколение. Няма как да не се разчита, защото по нашите участия не се пее сам народна музика, пеят се и съвсем други жанрове. Освен моята. Дошло ти нещо за младите музиканти да кажеш? Ами, много са кадърни за съвременната обстановка. Много са нати с техниката. Това ми прави кеф и удоволствие. Това мога да кажа. Стилът на един оркестър как се утвърждава през времето? С самостоятелната музика или с таланта, или как се постига? Без талант нищо не става, според мен. И хората го оценят това нещо и смятам, че заради таланта сме оркестър Орфей. Благодаря ви. И таланта и трябва да бъде човек постоянен. Нали, с годините да си постоянстваш това, което си
си започнал и така се утвърждава. Благодаря ви. Пожелавам ви още дълго време да създавате хубава музика, много така творчески висоти, още много юбилеи, такива знакови концерти да правите. Сега ще те чуем те, Пепа Янева, с една много красива бавна песен. Слушай ме, Кузум Нанке. Заповядайте. Следва песен в ритъма на ръченицата за Люля се бяла Неда. Пепа Янева, Анастасия Баткова и оркестър Орфей.
за бял дюбен, прикрила се и маму с червен чумбен.
Сега, уважаеми зрители, оркестър Орфей ще представи една прекрасна тракийска китка. Две песни ще чуем: Заспала Етана и Бягало Раде. Оркестър Орфей и неговите солисти Пепа Янева, Анастасия Баткова и Тихомир Иванов.
Време отново другите ни гости от Тракия да вземат своето място в студиото и да изтанцуват крайдунавски ритми. Това е танцът на фолклорен танцов състав Гайтани. Thank you.
Даска Нанчева, ръководителят и хореографът на фолклорен танцов състав Гайтани вече е при мен, за да си поговорим. Първо, добре дошли в Денашенската музика. Благодаря. От мое име и от името на състава. Село Рогош. Правилно казваме ударението, защото мисля, че някъде има и с ударение на първото Рогош, но вашето е Рогош. Къде се намира то? До Пловдив някъде, мисля? До Пловдив, източно от Пловдив, 10 км. Тракийци. Абсолютно. Центъра, сърцето на Тракия. Добре. Как се сформира съставът? Тя беше идеята, предполагам, твоя? Не. Съставът е сформиран много преди мен да ме е имало на този бял свят. Съставът е сформиран пред далечната 1957 година. Значи дълга история. Доста дълга история. Даже съвсем наскоро, декември месец, чествахме 60 годишния юбилей на състава. Идеята е била на... И всъщност тогава той е станал и първи ръководител на състава. Вангел Тотев се казва човека. Всъщност, каква е била идеята? Да се събират младите хора, които имат интерес към фолклора, разбира се, към танците, да се обучават на този първи етап, в който всички ние като деца се сблъскваме с фолклора и който от тях реши след това да стане професионален танцор, хореограф. Това ли е била идеята? Идеята, мисля, че е дошла от този бум на създаване на състави по това време. Малко, няколко години по-рано е създаден първия ансамбъл Филип Кутев, по негово подобие Тракия, да, и останалите. Те се размножават, и така в читалищата започва, явно се припознава това като една добра идея и във всички читалища започват създаването на тези състави. Едно е било преди 60 години, а как е днес? Днес децата мотивирани ли са? Имат ли интерес към българския фолклор, в частност към танците? Ами нашите деца са определено много мотивирани. Как ги намираш и къде? Всъщност мисля, че не ми се налага аз да ги намирам. Те ни намират, те ни знаят. И всички деца, които искат да се занимават и са се запалили по българските народни танци, гледайки изявите на вече танцори, на тези, които вече са танцори в състава, станат ли първи клас, постъпят ли в първи клас в училище, просто идват. По-трудна ли е днес мотивацията в 21 век, когато живеем в века на технологиите? Не мисля. Не мисля, че е трудна мотивацията. Българина носи това нещо в себе си, колкото да иска да го приспива, да го заменя и да му търси алтернатива, рано или късно то си излиза наяве. Какво най-обича да танцуват децата? Честно да ви кажа, не мога да отговоря на този въпрос. Може би следващия танц, който предстои да разучат, им е най-интересен като предизвикателство? Да, като предизвикателство, да. Ако имат афинитет към нещо, предполагам там голяма доза е моята роля. Аз лично обичам много, нищо, че съм от Траки, обичам много шопските танци и под някаква форма мисля, че съм ги запалила и тях в тая посока, но обичат всички. И тракийско играят с удоволствие, и северняшки танци, и добруджански, и пирински, от всички етнографски области. Какво искаш да си пожелаеш на теб и на твоите деца? Да бъдат все такива хубави, все такива ентусиазирани, да радват публиката. Да бъдем заедно, знаете ли, пожелавам си да бъдем още много време заедно. Пожелаваме ви го и ние, целият екип на Денашенската музика, и да радвате публиката с устрема и енергията, която успяваш ти да запалиш в своите танцори. И така, уважаеми зрители, продължаваме с следващия танц на фолклорен танцов състав Гайтани от Рогош.
Сега отново ще видим солистите на оркестър Орфей, Пепа Янева, Анастасия Баткова и Тихомир Иванов. На Мегдана свирят гайди. Една от най-новите песни на оркестър Орфей. Всички от селото, окей.
Това беше днешното издание на Иденашенската музика. Завършваме с последното изпълнение на оркестър Орфей. Очакваме и вашите писма във Facebook и на електронната ни поща. Довиждане!